защото аз съм от смесен брак, защото децата ми са от смесен брак, защото имената ни са особени, защото утре, когато подгонят ромите и турците от България, аз трябва също да си тръгна с тях. Разбирате ли какво ми боли мене? Да, моят апел към младото поколение: в никакъв случай не бъдете расисти, шовинисти и националисти, защото това далече не е патриотизма на един човек. Нека да не се прави на патриот този, който мачка другите нации, етноси и малки култури в една страна. Нека той да не се прави на патриот, защото в крайна сметка такива хора излизат най-големите предатели и зловещи личности на една нация. И Хитлер се правише на патриот, искаше чиста арийска нация, но изгоря. Към младите хора аз отправям апела си: не бъдете расисти и шовинисти. Обичайте България. България е нашата родина. Родината на българските турци, българските цигани, роми, гагалузи, арнаути, черкези, арменци, евреи. Това е нашата родина. Чудесно. Ние носиме български паспорти, когато излизаме зад границата. Нас не ни питат: ти каква си? Туркиня или черкеска, или гъркиня, или еврейка, или българска ромка. Там гледат паспорта и казват: ти си българин, ти идваш от България. Нека никой не си въобразява, че това е патриотизъм.